Как отслабнах с 25 кг за 34 дни? Митаче, как отслабна толкова? Митаче, да не би да се друсаш. Митаче, всичко наред ли е? Болен ли си? Ошмъркал ли си се? Здравейте, аз съм Димитър Марианов и да, никой не ме е питал. Ясно ми е, че вие не пасете трева, умни хора сте. Знаете, че няма как нормално човек да отслабне с толкова много килограми за толкова кратък период. Моята тайна, моята магия, то не е тайна, не е магия, не е нещо, а причината, която ми помогна да отслабна толкова бързо е операция, интервенция. Отидох в Турция и се оперирах. Кратко, точно и ясно. Това е нещо, което ми помогна, но имайте предвид, че операцията не е всичко. Тоест, не е само да се оперираш и след това так готово вече си слаб. Има още неща, които трябва допълнително да се правят, които аз в последствие малко по малко ще ви казвам, ще ви разкривам. Примерно, какво правя аз, как се храня аз след операцията, какво точно тренирам, как тренирам, по колко време тренирам, колко често тренирам. Освен това, какви други неща правя в живота си, освен само въпросът отслабване, защото когато ми отслабва психиката, аз самия пък искам психически да заяквам, затова чета, ще ви обяснявам много неща. За тия, които им е интересно, искат да се развиват, разбира се. Имайте предвид, че не насърчавам абсолютно никой да се оперира, не искам да ви карам, не искам да правим нищо от този сорт. Просто ви казвам как аз го направих и ще обясня защо го направих по този начин. Искам да апелирам към вас, ако вие можете да отслабнете съвсем нормално, т.е. движейки се, спортувайки, тренирайки и храняйки се по-здравословно, това е най-правилният начин, приятели. Най-правилният начин е това. Но има хора като мен, които просто или не могат да отслабват. Имат някакъв проблем. Аз имах здравословни проблеми, просто не можех да се движа много без да ми тече кръв от носа. Започнах да дигам тежести, за да отслабвам с специален режим, но пък тогава си причиних херния. И пред мен не остана друг вариант, освен това да се оперирам, но за сметка на това си нямате идея колко съм благодарен, защото сега ще ви обясня неща. Имайте предвид, че за това видео никой не ми плаща, няма такива да не почнете да си мислите, че някой ми дава пари. Каква е причината да се оперираш, Митко? Защо и как се реши? Причината да се оперирам, приятели, на най-първо място е здравето, защото аз бях 150 кг на 1 февруари тази година, бях 150 кг. 150 кг. Това е някъде около една десета дача Сандеро. Това са наистина много килограми и бях пред диабет. Имайте предвид, че тази операция е главно за здравето ми, защото, както знаете, тази година ми предстои да имам детенце. Благословени сме с това да имаме дете и аз самия трябва да съм в кондиция. Трябва да мога да показвам и пример на това дете. От началото на годината съм спрял алкохол, цигари, абсолютно всяки такива пороци, които съществуват около нас. Старая се, няма да бъда най-добрия баща, най-перфектния баща и така нататък, ще правя грешки, но това, което се опитвам на този етап от живота си е самия аз малко се прочистя, малко повече такива неща да ме влизат в главата, да заяквам психически и така, главно. Но главно причината на номер едно е здравето. Защо? За да мога да бъда дълго време с детето си, защото това дете ще има нужда от баща, жена ми ще има нужда от съпруг, който да й помага и да бъде до нея в изглеждането на това дете, защото, вярвайте ми, аз съм на 25 години и се чувствам дете, казвам ви съвсем сериозно, чувствам се не готов толкова, че да, чувствах се много готов по-ново време да бъда баща. Сега колкото повече наближава времето да идва, толкова повече като че ли се чувствам притеснен такъв. Не знам. Трябва да мога да тичам с детето, да помагам на жената и да бъда пълноценен човек. Другото, което е адски гадно е да си дебел, да си го говорим честно. Няма един дебел човек, един пълен човек, който да казва, това е супер. Не е супер, пичове, не е супер. Гадно е, потище постоянно и всичките тия гадни неща, които пълните хора знаем. Аз съм част от това все още, защото аз съм отслабнал, но продължавам да отслабвам. Операцията помага, но тя не е главно движещото се нещо. В смисъл, ти трябва да продължаваш да вършиш много неща още, за да можеш да отслабваш и да бъде полезно отслабване. Не да бъде, да гладуваш по цял ден. Не, това не е вариант. Да се оставяш без вода. Има много неща, които ще ги споделям в
за напред за хората, които им е интересно. Разбира се, ще направя всичко възможно, на колкото мога въпроси да отговоря и така нататък. Ако разбира се има такива и има интерес към това. Как Митко реши да направиш операцията и как избра кои да ти направят операцията? Истината, приятели, е, че въобще не мислих. В смисъл, написах операция за отслабване Турция. Първото нещо, което ми излезе, бяха въпросите хора Мурсанита, Trump Health Group. Защо ги споменавам при положение, че не са ми платили? Сега ще ви кажа. Защото от тях срещнах изключително, повтарям, изключително добро отношение. Хората се държаха с мен, сякаш бях тяхен син. Настаниха ме в хотел, взеха ме директно от къщи, върнаха ме в къщи. Имайте предвид, че там не ме оставиха за секунда. Абсолютно всяко нещо, което ми трябваше, те бяха насреща, бяха като майка, орлица, такива. И съм адски благодарен, ще ми бъде грехота, ако тия хора не говоря с добро за тях. Ще ми бъде грехота. Реших да се оперирам, избрах тях и писах там на момичето, тя ми писа еди колко си, еди каква е цената, так, отивам и всичко точно. Много се бях притеснил. Докато бях тук в България, адски се притеснявах за това как ще минат нещата, какво ще правя сега. Как въобще ще се случат нещата, ама дали няма шанс аз да умра, дали ще се събудя след тази опойка, колко време ще операцията. Хиляди въпроси в главата ми, хиляди въпроси. Но може и сами да отворите и да прочетете и да видите. Шанса нещо се обърка в такъв тип операция е 0,08%. 0,08%, което е почти нищожен шанс. Операцията трае около 30 минути, не е кой знае какво, не е толкова болезнено, да, има болки, сега няма ви лъжем, не е някакво ставаш и тръгваш, но другото, което искам аз да се похваля, понеже ме наричаха луд в коридорите, на третия час аз вече станах и си ходих наляво надясно, се разхождах, за да може да излизат газовете, които имах след операцията. Имайте предвид, отново повтарям, че ще има цял филм, който ще е за въпросната операция. Как отидох, с какво отидох, какво се случи там, какви изследвания и бла-бла-бла и бла-бла-бла. В крайна сметка, как допуснах да се стигне до тук? Мисля, че е много ясно. Аз надебелях толкова много, само единствено, защото бях червоугодник. Това е цялата истина. Постоянно ми се ядеше нещо. Постоянно. В смисъл, имайте предвид, че моето може би беше зависимост и е време да си признаем всички, които сме с такива килограми, време е да си признаем и да спрем да си измисляме някакви измислени неща. Не, просто ние сме пристрастени към храната. Ние искаме да тъпчем и да ядем постоянно. И аз примерно не съм се хранил до степен, в която се наям. Аз ям докато вече почне да боли. Ядох, вече не го правя. Не е нормално да ядем по толкова, не е нормално. Аз поне, казвам ви, аз сядах и ядях примерно за 2 човека, даже и за 3. Ядях порции за 3 човека. Имайте предвид, че откак съм си направил тази операция, 2 заведения в Нова Загора фалираха, защото аз изяждах всичко. Аз като минавах по улицата на Църпър, хората затваряха пичове. Затваряха. Аз изяждах всичко. Тук се шегувам малко за някои неща. Наистина адски много храна, пичове. Наистина адски много храна, която не е било нужно да го правя. Но било е, няма значение. Вече живеем друго. Вече живеем нов живот. Съжалявам, че не мога да развивам още много темата, просто защото не мога да кажа нещо, което на вас да ви е интересно, защото не знам какво точно ви е интересно. За това искам да ви помоля в коментарите, питайте каквото ви е интересно. Другото нещо, което може би ще е по-правилното е, ще си оставя инстаграма ето тук някъде, ще оставя инстаграма, отидете, последвайте ме и там аз пускам от време на време questions, там може да питате и аз ще направя видео, в което да отговоря на всичките ви въпроси. Това, което сега искам да направите за мен е едно единствено нещо и то е да се абонирате за канал. Съвсем безплатно е, пичове, нищо не ви струва, нищо не ви коства, натискате едно бутонче, но това помага на мен да развивам канала си, за което ще ви бъда адски благодарен. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Чао!